18 май, добър вечер. Новините на телевизия Стара Загора започват. Синдикат образование е обезпокоен от повишеното преекспониране и нагнетяване на общественото напрежение по отношение на организацията и провеждането на приемните изпити след 7-ми клас и матурите. Според тях за поредна година в подготовката на тези важни за учениците изпити доминира демагогията, политиканстването и ненужни похвати в технологията на провеждането им. Синдикатът категорично не одобрява обидното отношение към учители и директори, като към непрофесионалисти и тяхното третиране като виновни по презумпция за пробойните в изпитния процес. Те припомниха, че на учители и директори бе иззета мобилната техника заради страх от изтичане на информация. Българското общество не трябва да толерира присъствието на полицията, ДАНС и специалните разузнавателни средства за подслушване и заглушаване в българското училище по време на изпитите. Родителите чрез техните организации трябва да бъдат достойните и конструктивни партньори на учителските колеги, се казва в писмото на Синдикат образование до медиите. Те призовават родителите да са готови да приемат истинските резултати на своите деца и активно да партнират на учителите за мотивация и по-добро образование през цялата учебна година, а не само по време на зрелостните изпити. В Казанлък изгоря къщата на планински спасител на БЧК. Причината за пожара е стара електрическа инсталация. Въпреки бързата намеса на огнеборците, напълно изгорял покрива на дома на Иван Османлиев. Иван разказва, че само преди няколко дни завършил ремонта на къщата си, за да е готова за бала на племенничката му. Тя е сираче и живее при него. Събрал последните си пари, за да може детето да има празник като всички останали. Аз, племенничката ми, майка ми живеем в тази къща, зет ми почина, всичко на моя гръб. Таман измазахме, оправихме долу етажа, за да може да се посрещне потеренския бал. Детето сега изгоря, тази нощ изгоря и покрива, дъждове. Аз самия знам какво е страданието, не съм го изпитвал лично, сега вече го изпитвам, понеже аз самия съм помагал на много хора в беда, но сега вече аз имам нужда от някаква помощ. Планинският спасител казва, че няма къде да отиде, но за него е по-важно племенницата му да има дом. Аз ще остана тук при къщата с племенничката ми, за да можем хеми да я вардим като имущество, понеже ще валят дъждове, да можем... Ако някъде се струпа вода, да се маха, да ни попива, понеже протича, все пак е много вода на покрива, която минава при стените и надолу всичко попива по стените, почват мазилките да падат, а допреди една седмица правих ремонт вътре. Иван години наред е участвал в спасяването на хора в беда в планината. Сега обаче той самия има нужда от помощ и покрив. Прокуратурата образува досъдебно производство срещу собственика на кучетата Питбул, които вчера нахапаха двама души. Прокуратурата започна разследване срещу Стойко О на 24 години за неполагане на грижи за гръбначни животни, които се намират под надзора на собственика си, в резултат на което са причинени телесни повреди на две лица. Вчера в 19 часа двете кучета са били предадени в общинския приют за настаняване на животни, а собственикът им задържан за срок от 24 часа. Установени са още два случая на ухапани от същите кучета хора. Мъжът го заплашва затвор до 3 години или пробация, както и глоба до 5000 лева. Прегледи за ранна диагностика на очни заболявания пред децата се проведоха в рамките на няколко дни в Стара Загора. Те обхванаха деца от детските градини, а организатори са Лайнс клуб Стара Загора Тракия. Няколко поредни дни в Стара Загора бяха извършвани скринингови прегледи за ранна диагностика на очни болести при децата в три детски градини в града. 494 деца са били записани със съгласието на техните родители, информира Христо Николов, президент на Lions Club Стара Загора Тракия. Тези прегледи са безплатно организирани от Lions Club Тракия, нали, с финансирането от клуба. Безобидно е за децата, сами се уверите. Може би много бързо преминава, децата не се... притесняват, не се стресират, не виждат бели престилки, не отиват на... И просто минава като игра. Родителите, чието деца са преминали преглед, ще получат резултатите от него и ако е необходимо, ще могат да се насочат към специалист, допълня още Христо Николов.
Съвременната изключително модерна мобилна апаратура, с която бяха извършвани прегледите, е предоставена в партньорство от Lions клубове в София, Плевен и Видин. Апаратът за ранно сканиране на детски очни болести е Plus Optics S12, последно поколение. Закупили сме го миналата година. Германско производство е. Lions Club София, Свети Иван Рилски, заедно с Свети Йоан, Плевен и Видин, решихме да закупиме този скринингов апарат, за да правим безплатни очни прегледи в детските градини от първа до четвърта група. Апаратът работи и разкрива аномалии в детското око с мързеливо око, минус плюс диоптри, след което вече се отива на офталмолог, за да се даде по-точна диагностика и рецепта за децата. Ние правим само ранно диагностициране. В София прегледаните деца са над 3000, а в Плевен над 1000. Идеята ни е апаратът да обикаля в цялата страна и да се преглеждат всички деца, които могат. До този момент общият брой на прегледаните е 5000, допълни още Светослав Иванов. Стара Загора стартира националната кампания «Имате ли алергия? Да вървим заедно по пътя на превенцията и контрола». Тя цели чрез безплатни профилактични прегледи да установим имаме ли алергия към нещо и ако да, към какво. 150 милиона от европейските граждани страдат от алергии. Това е най-честата хронична болест в Европа. А до 2025 година всеки втори гражданин ще страда от тази болест, съобщиха на пресконференция днес от Дружеството на алерголозите. По данни на Световната здравна организация, заради това се губят 100 милиона учебни и работни часове, като има и финансови щети в размер на 142 милиарда евро. Броят на болните от бронхиална астма е 334 милиона. Значително е увеличен и броят на алергичните заболявания през последните години и в Стара Загора. Наистина в нашия град, специално в Старозагорска област, има значително повишаване на алергичните заболявания, както на горните дихателни пътища, така и на кожата, очите и въобще много често се получават тези проблеми. Появата на все повече алергии се корени в стерилната среда на живот на хората и в намаляването на биоразнообразието около нас и вътре в нас. Колкото са по-малко бактериите, толкова по-голям е рискът от бронхиална астма. Затова трябва да се стремим да живеем максимално близо до природата. Това се отнася особено за децата, при които най-често срещаната хронична болест е астмата, а в 90% от случаите тя се причинява от алергия. По отношение на лечението на алергии, специалистите са единодушни, че най-мощни съвременен и ефективен метод за превенция и лечение е имунотерапията, чиято ефективност е 70%. Тя може не само да намали оплакванията на болните, но и да ги излекува напълно. Най-хубавото розово масло е българското. То е най-търсеното на световния пазар, а цената му е по-висока от тази на златото. Малко известен факт е, че освен основна суровина за производството на висококачествени парфюми и лекарства, розовото масло се използва и в космонавтиката. САЩ го изкупуват за смазочно масло за космическите си апарати. Всички сувалки и космически кораби се смазват с розовия екстракт, защото е устойчив на всякаква температура. Розовото масло се добива от казанлъшката роза дамасцена. За да се направи 1 кг от течното злато, трябва 3000 кг розов цвят. То не е течен продукт. При температура около 20 градуса стои на кристалчета, но се съхранява при по-ниска температура от около 10 градуса. Българското розово масло, след като бъде произведено, се съхранява в специален трезор в центъра на София. Задължително в банки от термоустойчиво стъкло, но за транспортиране се използват специални медни съдове, увити в платно. Гърлото им се запечатва с восъчен печат, изработен преди 70 години, от който има само един екземпляр и се пази в специална каса в трезора. Драконовските мерки се прилагат, за да няма фалшификации на продукта. Приказка за малки и големи ще оживее на сцената на Старозагорската опера. Пепеляшка е новото премиерно заглавие на балета към Държавна опера Стара Загора. Повече от 5 години в града на Липите не е поставян класически балет. На 20 май, петък, балетната трупа на Държавна опера Стара Загора ще представи своят най-нов спектакъл «Пепеляшка» по музика на Сергей Прокофиев.
Кремена Костова е в главната роля. Тя ще се превъплати в любимата на поколения приказна героиня. За ролята си Кремена споделя, че това е сбъдната мечта. Това е моята любима детска приказка. И си пожелавам, когато в петък се отворят завесите, да има много сила, много енергия, емоцията да не наделее върху изпълнението и да успея да предам този образ и ще дам цялата си душа и сърце на публиката и ще го направя с голяма любов. Режисурата и постановката на балета на сцената на операта са на Елида Бонева, а сценографията и костюмите на Теодора Джамбазова. Чрез нея се умяхме да създадем една епоха, която да има и малко съвременен привкус. Това, което да има някакъв баланс, защото балета е нещо, което е много символично. Не може да я облечеш в една пепеляшка или една мащеха в съответната епоха и да ги накараш да танцуват от до, нали, това е просто абсурдно. Всичкото е много относително, много така според танца трябва да се твори и съответно костюма, декора да бъде в същия стил. В постановката участват още детско-юношеската студия за опера и балет Маргаритки с ръководител Радост Младенова Арабаджиева и прабългарска школа за оцеляване Багатур. Приказката на Шарл Перо е една от най-използваните творби за музикално-сценични произведения. Прокофиев започва да пише музиката през пролетта на 1941 година, но заради Втората световна война и нашествието на немските войски той преустановява работата си. Следват трудни години. Прокофиев довършва творбата си след като се прибира в Москва, а Болшой театър го включва в афиша си за сезона 1944-1945 година. От Старозагорската опера съобщиха, че интересът към балета е огромен, а билети за премиерата вече няма. Има обаче още две дати – на 25 май и 11 юни, на които тези, които не са успели сега, ще могат да го посетят. Личният архив на подполковник Димитър Подскочиев, участник в Дравската епопея, бе дарен на Исторически музей Искра. Вижте и подробности. Офицерска заповед, ордени и медали, военна униформа, златен пръстен, подарен от 30 пехотен шейновски полк, фронтови дневник със средвещите на подполковник Димитър Подскочиев. Дарени на Исторически музей Искра в Казанлък. Дарението на музея в Казанлък е дело на двете дъщери на подполковника Лилия Димитрова и Гергана Подскочиева-Гечева. На среща разговор уредникът в Исторически музей Искра Пепа Коскина разказа за живота и дейността на Димитър Подскочиев. Лилия Димитрова, дъщеря на подполковника, представи книгата си «Сред зловещата песен на куршумите», част от която се базира на дневника на нейния баща, участник в Дравската епопея. Един изключително ценен предмет, това е неговия златен пръстен, за съжаление в момента примесването на витрината е обърнат, който му е подарен от 30-ти пехотен шейновски полк. Вие ще видите също така и свидетелствата за неговите наградите на подполковник Подскочиев. Тези неща говорят не само за неговия живел. Те говорят за целият период на Втората световна война, за който мисля, че недостатъчно сме говорили, показвали тези дата, защото не се струва, че е по-скорошна, е по-близка история и повече нещата ги знаем и помним, те си отиват по-малко и затова кое е това, което е опазено, е безкрайно стойностно. Ама аз говоря с думите на момичето, което представя моята книга от Военния исторически музей. Сега, когато реших да правя тази книга, аз много се притесних, разбира се, винаги съм имала помощта на сестра ми, но много се притесних и искам да ви кажа, че
втората част, всъщност това е неговия, всичко, което той пише за Втората световна война в неговия седмени. Това е хубавото на моя дядо и на моя баща, че оставаха едни дневници за събития, които, дай Боже, никога да не са повторят. Дарените вещи вече са част от фонда на музея и са изложени в една от залите му. Гледахте новините на телевизия Стара Загора на 18 май. Спортната емисия е с Георги Тонев. Желая ви хубава вечер!